Днеска решаваме да направим една разходка около Орцево. За съжаление мъгли и съвсем лек ръмеж. Температурата не съм я гледал още, но предполагам, че около 5 градуса, да? 5 градуса. Ще преценим колко голям преход да направим между 5 и 20 км според времето. Искаме да обиколим някои как да кажа, необлагородени махли, изоставени. Да усетим истинския дух на Родопите. Тук е първата ни цел за деня, Перущинска махала. Вървяхме само по синя маркировка. От тук не мога да преценя дали има живущи. И колко е голяма. По-вероятно е да няма хора. Започнахме да спускаме към следващата махла, след малко ще ви кажа името ѝ. Тук на времето очевидно е било път, в момента според мен и хора не минават. Хората най-вероятно си използват главните пътища. Много е обрасло, никакви следи да минават хора. Ето и тия двамата зад мен. Ето тук сме. Джикова и Чевръкова махла. Не ми изглежда като да са обитаеми. Едно малко гробище. Правим впечатление, че гробищите са винаги на някакви баири. И не, че са много големи. Хората отдавна са се изнесли от тук. Всъщност тази част от махалата не се вижда. Тук като дойдеш вече доста по-добре. Някакъв комин пуши някъде, каза Светло. Къде пуши, Светло? Вляво. Тук едно кученце си. Хем го е страх, хем му се играе. Айде, че е пред Светло. Къде си? Ела тук. Какво има? Айде! Я тръгни леко. Тръгнахме горе към някакви махали. На картата някакви пътища. В момента според картата се движим в нищото. Но има някакъв път или поне остатъци от него. Тук горе вляво някъде е Мизурска махла. И ще отидем там. Кучето тръгна някъде през гората, може би е доста кратко, но да не го объркаме, ще вървим тук покрай реката. Стигнахме до някакъв задънен път. Тук е тресаище, горе пред нас е махалата. Ние няма как да минем. Сега ще се върнем надолу, защото ето там долу кучето се отклони от пътя, което означава, че той искаше да ни покаже пътя или най-малкото то си познава пътя, а ние се правим тук на герой. Тук цепихме някъде през гората, няма пътеки и вече сме на Мизурска махала. Сега да я видим нея. Към махлата. Продължаваме към другите махали. Мизуркова беше много интересно. 3 големи кучета тръгнаха към нас. Това куче, което е с нас, взеха да го лаят.
както бяха трип изведнъж нещо като ги подгони, като хукнаха. Нашето изглежда страхливо, обаче явно не е. Тук сме минали покрай Царкова махла, която изобщо даже не сме я видяли. И това вероятно е, как се каже, само да видя на часовника, пирови или нещо такова. Може би това е остатъка от махлата. Ето това е остатъка от махалата. Две помещения. Това е. Никакви други къщи наоколо. Охо! Вижте! Горе точно срещу нас е Орцево. Ако се види на камерата, горе в дясно бялата къща, по-големичката, между боровете, е нашата. Това са махалите. Това са махалите. Живеели са по една колиба в нищото. Някаква къщурка. Виждате ли го Орцево от среща на хълма? А в дясно от него, точно зад бора, сега ще се открие докато се движи, Меховци. Това е като махла на Орцево горе в дерето. Слънцето се опитва да изпече. Пред нас още една колиба от кирпич. Покрива паднал. Вижте като изпича слънцето на пиче и вдига пара. Много красиво. Е, тук всъщност е имало 3-4 постройки. Тук са две. Лозаря има още една. От камък, били са долу горе масивни. И тази, която преди малко ви показах. Отзаде, отсреща, Орцево. Днеска няма да правим някакъв дълъг преход. Сега ще се спуснем в ниското, после пред долна Орцева махала и се прибираме. Ще хапнем, ще вземем по един душ, после ще се починем. После ще станем, пак ще хапнем, ще пием по една ръки и така. Ето тук започваме вече едно спускане към дерето, което е под долно Орцево. Не мога да кажа каква е разликата, 200 метра. Най-вероятно ще е през Боровата гора. От доста приятна пътечка. Аз съм си пак с дебелата шапка. Даже днеска за първи път сложих ръкавички. Когато е влажно, се усеща по-студено. Много приятна пътека през... Много приятна пътека през гората. Тук вече сме почти в дерето. Тук пак е имало сеч, като гледам колоните. Не казах, че в района има страшно много сечи. Ама много. А не природен парк е, явно всеки се прави каквото си иска. Тук ще се върнем малко назад към Ковунска махла. На карта пише, че е разрушена, обаче от тук, като гледам постройката, не е много разрушена. Освен ако не, махлата не е малко по-нагоре. Ето е Ковунската махла. Тук има две бунгала алпийски.
Отсреща на високото има някаква люка. Някой тук явно е реставрирал нещо. Фотоволтаици. Може би има някакви развалини отзаде. И в дясно има един фургон. Но има черен равен път до тук, което значи, че лесно се стига. Ето го това дере. Тия страхотни гледки. Първоначално мислехме да се приберем в къщата, там да се обядваме. Но май се позабавихме малко, вече е около 1 часа. Насреща има някаква беседка. Ще седнем там, ще направим една голяма почивка, 40-50 минути. И ще обядваме. После имаме едно изкачване през Долно Орцево до Орцево. И след обяда сме горе. Даже не след обяда, сигурно към 3 часа. Тук се навряхме. И аз не мога да обясня къде през една поляна, на която уж дава път, а той го няма. И тук има път през гората, ама явно този път вече никой не го ползва. На времето е останала просека, когато се е ползвал. И вече няма. Но иначе ако не го хванем този път, ще отидем много в страни от Орцево. И защо нямаме им през Долна Орцева махала. Готино е. Да. Тук май се набрахме на някакъв път, дето паднали дървета отляво, отдясно. Отсреща, ако се вижда, пак има паднали. Някога това си е било път. Само че никой като не го използва и се получава така. Ето една от поредните ордовски гледки. В далечината някаква малка постройка. Не знам дали се вижда преди боровете. Продължаваме. В далечината снежен пирин, облян в облаци. Отсреща връх Бабешка чука. Продължаваме. Тук има хубаво деренци с тези красиви борове, отрупани с шишарки. Пред нас село Махла, Долна Орцева махла и над нея село Орцево. И тук има една постройка, която не знам точно каква е.